Уважаеми колеги, уважаеми студенти, уважаеми приятели, драги гости, благодаря на представянето на третата ми за последните 5 години книга. Обещавам повече да не пиша книги през следващите 5 години, но съм изключително впечатлен от това, което вие оценявате като труд от моя страна. Госпожа Ананиева е тук, временният кмет на град Бургас, и знае, че започнахме проекта за създаването и на медицинския факултет и за развитието на факултета по обществено здраве, заедно с голяма част от колегите тук, преди много години, и се радвам, че благодарение на развитието на двата факултета залата е пълна. Разбира се, има колеги от другите факултети. Това свидетелства за една сериозна предпоставка за развитие и за бъдеще, защото ние си поставяме и други цели, но аз искам да представя една малка част от този проект. Книгите, които написах, те са във връзка с развитието на университета и във връзка с развитието на факултета. Спомняте си, вероятно, преди 5 години излезе ръководството по морска медицина. То бе обаче издание на Военно-медицинска академия, където продължавам да работя тогава, и предизвика в тази аула едно също доста сериозно посещение. Тогава беше открит факултета по медицина, а през следващия период, когато беше COVID-а, успях да обобщя някои от тези научни търсения, преподавателски дирения в едно друго ръководство, ръководство по спешна медицинска помощ, което вече излезе като издание на нашия университет, професор доктор Асен Златаров. И въпреки, че беше в един сравнително голям тираж, 1000 броя, то се изчерпа много бързо и затова реших да напиша още една подобна книга с подобно съдържание, но силно актуализирано, и това е спешна медицина, едно ръководство, което може да се ползва от лекари, специалисти по здравни грижи, парамедици и студенти. Много хора ми помогнаха в това начинание, те са консултанти към книгата, и някои от тях даже имаха съществен принос за развитието на тази тема, защото спешната медицина е една тема, която, за съжаление, все още не е добре разработена в България, а е изключително актуална. Защо е актуална? Защото всеки очаква, каквото и да му се случи, да реагират центровете за спешна и неотложна медицинска помощ, спешните отделения на болниците, и то да реагират до 10-та минута, ако може. Радващо е, че в държавата се мисли по тази тема и се създадаха критерии, които ще намерите в първа глава на книгата. След това започна да се говори за развитието на медицинската помощ по въздуха, което ще помогне за спасяване на много човешки животи и съвсем скоро предстои. И затова в това помагало съм включил някои неща, които са свързани с медицинската помощ по въздух и с евакуацията от място на инцидента към лечебни заведения, евакуация по море. Въобще доста се постарах да го обогатя в сравнение с предишното ръководство по спешна медицинска помощ. И включих в него един специален раздел за телемедицина и по-специално как телемедицината може да помогне на спешната медицинска помощ, а тя може много да помогне. В това време, докато се развиваха тези 4-5 години, ние в университета направихме и първия курс за парамедици, вече имаме парамедици 4-та степен, имаме и лекарски асистенти, въобще развиваме се изключително добре в посока спешната медицина, което според мен е от ключово значение въобще в медицината. Благодаря на всички, които помогнаха за написването на това ръководство. Благодаря на колегите, които ми помогнаха, и бих искал да дам думата в началото на някои от тях. Един